Здравейте хора! Вие се намирате в моят канал. Днес ще направим Back to School видео. Да, добре сте чули. И сега първото нещо, което ще ви покажа са ето тези химикалки. Чакайте малко да ги извадя от плика. То не е плик точно, да. Ето тези три химикалки, от които две са зелени и един е червен. Така, продължаваме нататъка. Ето това малко тефтерче си взех, за да си напиша, примерно по химия, коя страница за домашно, коя задача и така нататък. Ето и малко листа, да видите как изглежда отвътре. Така, продължаваме нататък. Тези фулмастери на вас трябва да са добре познати. Да. И си купих още такива, защото другите спряха да пишат. Така, сега ще ви покажа 20 тетрадки, от които едните са по 40 листа, другите са 60. Да, едните са с бяла хартия, другите с тъмна и така нататък. Ето тази на лъв с 40 листа. Така, продължаваме нататък. Ето тази тетрадка с балон и тя е 40 листа. Продължаваме. Тази с мотор. Тя също е 40 листа. И вече ето тези с бяла хартия. Още 40 листа. Сега искам да напишете в коментарите, ако не можете, ако ви е харесало това видео, искам да ви кажа да сложите по един лайк на него, да се абонирате за канала ми, защото вече сме 16 абоната, за което благодаря много. И продължаваме да показваме. Хора, искам много да ви благодаря за цялата подкрепа, която ми давате. Така ме мотивирате още повече да продължавам да снимам. След това видео ще кача и още едно за другата седмица. Няма да ви казвам какво е, за да гледате. Искам да ви благодаря изключително много за цялата подкрепа. И да, продължаваме сега. Ето тези са вече стопки. 40 листа. Бяла хартия. Ето, продължаваме. Искам, ако не можете тук, да ми кажете някакси, коя тетрадка ви хареса най-много. Коя корица. Ако изобщо си имате любима корица от всичките тези тетрадки, които ви показвам сега, ударете по един палец нагоре на видеото. И тези мисля, че вече са по 60, да, по 60 са. И сега ето тази тетрадчица. Всичките са с малък формат. Черна хартия, аз па черна, тъмна, извинете ме. Така. Ето тази с усмихнато емоджи. Тази мисля, че ми е от топ 3, от всичките 20. Продължаваме. Така. Още една с колело този път. Така. Като гледам тази тетрадка, понякога ми се идва и да изям корицата. Защото, погледнете. Ако и вие сте така, значи сте като мен. Тази също ми е в топ 3. Също. Много е хубаво. 60 листа. Даже аз се чудех дали да си взема от 80, ама не взех. Защото така реших. Ето. Така, продължаваме нататък. Хорица. Ето. Сега. И последната тетрадка. Волейбол. Любители на волейбола, ударете по един лайк точно в този момент. И да видим какво друго е още за показване. Взех си
Ето такива химикалчета, 5 бройки. И да, мисля, че ще ми стигнат за цялата година. Що па не? И хора, като цяло това е моето Back to School видео. Благодаря за тези, които са останали до края на видеото. Искам да ви благодаря, че ме гледате, че харесвате съдържанието, което качвам. И ще се видим пак другата седмица. Чао, чао от мен!